Медитация, сваляне на бронята на сърцето. Настани се удобно в седнало или в легнало положение. Затвори очи. Постави двете си ръце върху сърцето. Дишай бавно през устата. Задръж за миг. Издишай бавно през устата. Почувствай как тялото ти започва да се отпуска. Вдишай бавно. Задръж за миг. Издишай бавно през устата. Още един път. Дишай бавно. Задръж за миг. Издишай бавно през устата. Представи си, че пред теб има врата. Тя води навътре към теб самата. Отвори я и пристъпи навътре. Виж себе си, вътрешната ти същност, такава, каквато винаги си била. Това си ти в дълбочина. Сега се огледай и забележи. Върху теб има броня. Огледай я. Виж от какъв материал е. Дали е от метал, дали е от пластмаса, дали е от стъкло или камък. Може да бъде от светлина или нещо друго. Тази броня, тя те защитава. Тя винаги те е защитавала. Но тя те изолира от света. Тя те изолира от хората. Сега докосни тази броня мислено и я попитай. Ти защо си тук? От какво ме пазиш? Кога за първи път ти се появи при мен? И сега позволи на думи, на образи или усещания, на моменти от детството, копнежи, страхове, моменти на болка, на страх или на самота. Позволи им да дойдат сега при теб. И нека ясно видиш, кога за първи път тази броня се е появила пред сърцето ти. Тя е искала да те защити. Приеми всичко. Приеми всичко, което идва, без да го осъждаш, без да го съдиш. Виж тези моменти, кога за първи път си се почувствала слаба и си имала нужда от тази броня. Сега, като разбираш своята броня, попитай я. Мога ли да те пусна сега? Ако бронята е готова, започни бавно да я сваляш. Парче по парче. С пълна любов, с уважение и благодарност. Може да я предадеш на земята, да я поставиш в огън или просто да я разтвориш в светлината. Почувствай лекотата. Почувствай как енергията започва да се движи в тялото ти, а сърцето ти става меко. Меко и отворено. Гърлото свободно да изрази това, което чувства. Представи си сега себе си без тази броня. Истинска, цяла, уязвима и силна едновременно. Светлината започва да обгръща тялото ти. Златна светлина, топла, защитна, но тя не ти тежи. Тя не те затваря. Тя ти дава опора. Сега можеш на ум
или на глас да повториш следните думи. Свалям бронята си. Избирам да чувствам. Избирам да живея в истина и свобода. Аз съм в безопасност. Когато си готова, поеми дълбоко няколко вдишвания. Дишай и издишай. Вдишай свободата и златната енергия. И издишай всичко, което е останало от бронята. От страховете, от безсилието. Раздвижи леко пръстите си и отвори очи. Благодаря ти, че беше с мен, Ирина Тодорова, в тази медитация и в това споделено пространство на любов и трансформация. Днес ти освободи една част от себе си, която дълго време те пазеше и защитаваше, но дълго време тя те изолираше от хората и тази броня не ти позволяваше да се свързваш с другите хора в един дълбок, естествен и свързващ момент. Когато сърцето бъде свободно, то обича безусловно. Желая ти безусловна любов.